Благодаря, мили колежки и колеги, много ми е приятно. Тази инициатива витаеше отдавна и в моята глава, като бях на вашите години, че в една по-такава атмосфера можем да поговорим за сериозни неща. Защо такава атмосфера? Защото аз, когато бях на вашите години, живеех в едно друго общество. На всички ви е ясно, че тези общества бяха отречени, като недемократични, въпреки че и ние имахме своята младост, своите любови, своите емоции, но така или иначе нямахме тая възможност в този кръг да се събираме. Веднага щяхме да бъдем упрекнати за неформали, които се гласат да събарят правителството. На то правителството едно и също беше 45 години, 35 по-точно. Преди да кажа няколко думи за себе си, още две изречения за прекрасната инициатива, за това, което колегата каза. И само с едно нещо не мога да се съглася, че това е вашето разбиране, че едва ли не медицината започва след като вземете дипломите. Медицината у вас започва от вашето раждане. Тук ще си позволя да цитирам един отказ от една бележита наша белетристка, Блага Димитрова. Тя беше първия свободно избран демократичен вице-президент на България и беше наистина страхотен белетрист и писател. В нейната книга "Лавина", ако някой от вас е чел, тя казва: най-големият риск поемаш не когато тръгваш на дълъг път. Най-големият риск поемаш не когато решаваш да тръгнеш по този път. Най-големият риск поемаш, когато се раждаш на този свят човек. И раждайки се като човеци, още от малки дечица, у вас всичките, по-късно може би някои ще се припомнят тия мои думи, ще открие заложбите на медицината. Вас самите. Така както аз го открих последствие в себе си, както се опитам хронологично да ви кажа моя живот, свързан с медицината, и ви казвам, това е моя живот. Моя живот започва с раждането ми в модерния по това време в София родилен дом Тина Киркова на 3 юли 1953 година. За да не бъдем прекалено подробни, извинявам се, тъй като започнахте отново от рано. Мен ми се искаше да започнем с това. Всъщност, нарочно ви питам точно в този момент, защото знам, че вашето желание за медицина и специално за урология е възникнало доста рано. Така че, как стана така, че решихте да се занимавате с урология? Ами, с урология да се занимавам не бях решил, но по някаква приличба на природата, като ученик в 9 и 10 клас, оперирах котки. Да. И слава Богу, няма да ми упрекнат еколозите, че ще кажа, оперирах ги по всички правила на изкуството. С упойка, с асистент, с анестезиолог, мои колежки, разбира се, са ученички. Не знам, на колега не се доверих, на колежките се доверих тогава. И оперирайки ги, направил съм си всичко, операционна масичка от един стол, който бях сковал така, една напречна, след като я приспивам котката, опъвам краката с еластичета. Всичко от това бях научил от мой родственик, който беше ветеринарен лекар. И режа и отивам на бъбрика. Вада бъбрика, имах усложнения при първата котка, споделейки с моя родственик, и той ми каза, там има и кръвоносни съдове, които трябва да се завържат. Тоест
да се лигира. При втория случай го направих, мина безпроблемно операцията и така в последствие разбрах, че има и наука урология, и специалност урология. И вече като студент, първо като студент, още от първи курс ходех и то в хирургичното отделение на стаж. По моя инициатива, нашия стаж след трети курс се изискваше, така наречения сестрински стаж най-напред, и след четвърти курс такива фелшерски нива и официалния стаж след шести курс. Та на тия стажове в Кюстендилската болница, защото рода ми от Кюстендил, там съм завършил и гимназия класическа. Казвам така, с самочувствие, аз искам да стана хирург. И ме гледа така шеф на хирургията, едни мастити хирурзи, колеги. И казва, така ли? Казвам, така. Добре, казвам. Долу в мазето има една купчина с дърва. Отиваш да я нарежеш. Аз казвам, аз не съм дошъл да режа дърва. Дошъл съм да се науча да режа хора. Как така? Не, казва, слизаш долу и трябва да ги нацепиш дървата, да ги нарежеш, защото с дърва се палеше и поддържаше огъня в автоклава, тогава беше такава техниката, все още в някои места, за да се стерилизират инструментите. Към окей, що за инструментите слизам. 2 дни цепих, направих пришки на ръцете си, но получих уважението на моите стари мастити колеги и учители последствие, които ме приеха в техните среди. И още в трети курс ми даваха да правя някои операции, това число и апандисит. Последствие след към пети курс, понеже урологията по-късно се учи, на една лекция, но тогава той беше доцент, млад, снажен, ерудиран, ме грабна с нещо точно урологията, влязах в кръжока, който той водеше, правихме опити. Опитите правихме на този таван сега, където сме ние, дето аз се мъча да намеря пари да го реновираме. И добре, че бившата министърка даде начална сума, за да се надяваме, че след 8-9 години това ще се получи. И там беше един таван необитаем, но ние държехме клетките с плъховете. И трябваше да изследваме какво се получава при завързване на хилоса на единия бъбрек, т.е. на кръвоносните съдове, започва, ако другия работи, при един вързан, дали ще се покачи уреята и креатинина, т.е. азотните тела. Обаче методиката на изследване на кръвта, като при хората. И ние режем от опашката, то е една капчица. Режеш пак, накрая отразваш цялата опашка, за да събереш 5 мл. И оставихме плъховете без опашка.